Втора книга на Ездра. Глава първа. Йосия направи пасха на своя Господ в Ерусалим, заклаха пасхалното агне в 14-я ден на първия месец и поставиха в храма Господен посмени свещеници в одежди. И каза на левитите свещенослужителя Изрилеви: осветете се пред Господа, за да поставите светия Господен ковчег в храма, построен от цар Соломона сина Давидов. Няма защо да го носите на рамена. Служете сега на Господа вашия Бог и грижете се за народа му Израиля. Наредете се по вашите родови и колена, според разписа на Давида цар Израилев и според великолепието на сина му Соломона. И като застанете светилището, според родовите си левитски разреди, пред братята си синовете на Израиля, заколете според устава пасхалното агне, пригответе жертви за братята си и направете пасха по заповедта Господня, дадена Моисею. Йосия подари на народа, който се намери там, 30 000 агнета и козли и 3000 телци. Това беше дадено по оброк от царските стада на народа, свещениците и левитите. Хелкия, Захария и Иеиил, началници на храма, дадоха на свещениците за пасха 2600 овци и 300 вола, а Ехония, Самей, Натаниил, негов брат, Асавия, Йохил и Йорам, хилядници, дадоха на левитите за пасха 5000 овци и 700 вола. И когато ставаше това, свещениците и левитите стояха благолепно по поколения и родови предимства, държейки безквасници пред народа, за да принасят жертви Господу, според както е заповядано в Моисеевата книга. Това ставаше сутрин рано. И опекоха пасхалното агне на огън, както му беше редът, а жертвите свариха в медни съдови и котли с благовония и поднесоха на всички люде, а след това сготвиха за себе си и за своите братя свещеници синове Ааронови. Защото свещениците принасяха тластена до късно, а левитите поради това готвиха за себе си и за своите братя свещеници, синове Ааронови. А свещено певците, синове Асафови, бяха по местата си според Давидовата наредба, и Асаф, и Захария, и Единус, който беше от царя, и на вратарите при всяка порта не се позволяваше да пропускат смяната си, защото готвиха за тях братята им левити. И в оня ден се свърши всичко, що спадаше към жертвоприношението Господу при извършване пасха и към принасенето всесъжения върху Господния жертвеник според заповедта на цар Йосия. И синовете Израилеви, които се намираха в това време там, правиха пасха и празника безквасници 7 дена. Такава пасха не бе празнувана в Израил от времето на пророк Самуила. И ни един от всички израелски царе не е правил такава пасха, каквато прави Йосия заедно с свещениците, левитите, юдеите и всички израилтяни, които се намираха тогава в Йерусалим. Тая пасха бе извършена в 18-та година от царуването на Йосия, и делата Йосиеви бидоха насочени по прав път пред Господа, от сърце пълно с благочестие, а каквото бе станало в негово време, именно за уния, които грешаха и постъпваха нечестиво против Господа, повече от всеки народ и царство, и как го те съзнателно оскърбяваха и как думите Господни се дигнаха против Израиля, е описано в прежните летописи. После всички тия работи на Йосия случи се, че фараонът, царят египетски, отиде да воюва в Каракамис при Ефрат и Йосия излезе насреща му. Египетският цар прати да му кажат: какво има между мене и тебе, цар юдейски? Не против тебе съм пратен от Господа Бога, моята война е на Ефрат, и сега Господ е с мен и Господ ме подбужда, отстъпи и не дей се противи Господу. Но Йосия се не върна в колесницата си, а реши да воюва с него, без да се слуша в думите на пророк Еремия от устата Господни. И влезе с него в битка на поле Мегидо, и събраха се началниците при цар Йосия, и царят каза на слугите си: изнесете ме от бойното поле, защото изнемощях, и слугите го изведоха веднага от строя. Той се качи на втората си колесница, и като се върна в Ерусалим умря, и го погребаха в гробницата на отците му. И плакаха за Йосия по цяла Юдея, плака за Йосия и пророк Еремия, и началниците с жените си го оплакват и до днес, и това бе предадено завинаги на целия род Израилев. Това е записано в летописите на юдейските царе, както и онова, що е извършил Йосия, и славата му, и как той разбираше закона Господен, а предишните негови дела и тие, що се споменават сега, са описани в книгата на царете израилски и юдейски. И народът взе Ехония, Йоахаза, син Йосиев, да го постави за цар вместо баща му Йосия, когато беше на 23 години. Той царува в Юдея и Ерусалим 3 месеца и го свали египетският цар, за да не царува в Ерусалим, и наложи на народа 100 таланта сребро и 1 талант злато. И постави египетският цар брата му Йоакима за цар на Юдея и Ерусалим, и върза велможите,
а брата му Заракина отведе в Египет, а Йоаким беше на 25 години, когато се възцари над Юдея и Йерусалим и правеше зло пред Господа. Против него излезе вавилонският цар Навуходоносор, свърза го с медни вериги и отведе в Вавилон. И като взе някой от свещените съдове Господни, Навуходоносор ги пренесе и постави в своето капище в Вавилон. Разказите за него и за неговата поквара и нечестие са записани в книгата на царските летописи. Вместо него се възцари син му Йоаким. Той беше на 18 години, когато го поставиха за цар. Той царува в Йерусалим 3 месеца и 10 дена и прави зло пред Господа. След една година Навуходоносор проводи, та го откараха във Вавилон заедно с свещените господни съдове. И назначи за цар на Юдея и Йерусалим Седекия, който беше на 21 година. Той царува 11 години. Той прави зло пред Господа, като се не слуша в думите, казани чрез пророка Еремия от Господните уста, и бидейки вързан от цар Навуходоносор, разклетва в име Господне, той наруши клетвата, отметна се, като стана упорит и жестокосърдечен, пристъпи законите на Господа Бога Израилев. Също и началниците народни и свещениците постъпиха много нечестно, като надминаха по всички нечистоти всички езичници и оскверниха осветения храм Господен в Йерусалим. Бог на отците им прашаше свои пратеници да ги канят, да се обърнат, защото щадеше тях и своето жилище, но те се смееха над неговите пратеници, в същия ден, когато Господ им говореше, те се гавриха с пророците му. Докато той, разгневен против народа си поради нечестието, заповяда на халдейските царе да се дигнат против тях. Те затриха с меч младежите им около святия им храм и не пошедиха ни младежи, ни девици, ни стари, ни млади, а всички бидоха предадени в техни ръце. И взеха всички свещени съдове Господни, малки и големи, съдовете на Господния ковчег и царските съкровища, и ги отнесоха във Вавилон. И запалиха Господния дом, и разориха стените Иерусалимски, а кулите му с огън изгориха, и всичкото му великолепие превърнаха в нищо, а избягалите пък от меч отведоха във Вавилон. И те бяха роби нему и на синовете му, дори до владичеството на персите, за да се изпълни думата Господня от устата Еремиева. Докле земята не отпразнува своите съботи, през всичкото време на запустението си, през 70 години тя ще съботничи. Глава 2. В първата година от царуването на Кира Персийски, за да се изпълни думата Господня от устата Еремиеви, Господ подигна духа на персийски цар Кира, и той обяви по цялото си царство устно и писмено. Тъй казва Кир, цар персийски. Господ Израилев, Господ Всевишни, ме постави за цар на вселената, и ми заповяда да му построя дом в Йерусалим, що е в Юдея, и тъй, който между вас е от неговия народ, да бъде неговият Господ с него, и нека иде в Йерусалим, що е в Юдея, да строи дома на Господа Израилев. Той е Господ, който живее в Йерусалим. Затова, колкото тях живеят наоколо, нека им помогнат местните жители с злато и сребро, подарявайки коне и добитък и други оброчни приноси за храма Господен в Йерусалим. Подигнаха се старейшините на племената от Юдиното и Вениаминовото коляно, и свещеници, и левити, и всички, чието дух Господен подбуди, да идат и строят дома Господен в Йерусалим, а които живееха в съседство с тях, помагаха им с всичко, с злато и сребро, с коне и добитък, и с твърде много оброчни приноси от уния, чието дух бе подбуден. И цар Кир изнесе свещените съдове Господни, които Навуходоносор бе пренесъл от Йерусалим и поставил своето капище, а като ги изнесе Кир, цар персийски, предаде ги на Митридата, свой съкровищник, а чрез него бидоха предадени на Саманасара, княз юдейски. Техният брой беше възливалници златни 1000, възливалници сребърни 1000, сребърни кадилници 29, чаши златни 30, сребърни 2410 и други съдове 1000. Всички пренесени съдове, сребърни и златни, бяха 5469. Занесе ги Саманасар и върналите се с него от вавилонския плен в Йерусалим, а в царуването на Артаксеркса, цар персийски, Вилеми, Митридат, Тавели и Ратим, Веалтетъм и писар Самели и други, които се бяха наговорили с тях и живееха в Самария и другаде, му писаха следното писмо. До царя господаря Артаксеркса, твоите раби Ратим, Дее писец и Самели писар и други от техния съвет и съдиите, които са в Келесирия и Финикия. Да бъде сега известно на царя господаря, че излезлите от вас при нас юдеи, дошли в Йерусалим, в този изменнически и коварен град, уреждат му стъгди, подновяват стени и полагат основи на храма. И тъй, ако тоя град бъде изграден и стените му свършени, то не само, че не ще се съгласят да плащат данък, но и ще се дигнат против царете.
И понеже вече наченат градежът на храма, ние намерихме за добре да не занемарим това, а да обадим на царя господаря, ще ли да благоволиш да погледнеш в книгите на твоите бащи, ще намериш записано за това в паметните книги и ще узнаеш, че този град е бил изменнически и е смущавал царе и градове, а юдеите отметници, които са правили вечно заговори в него, поради което и бе опустошен този град. И тъй, известяваме ти сега, царю господарю, че ако се построи този град и се подновят стените му, за тебе няма да има проход към Келе, Сирия и Финикия. Тогава царят написа в отговор на дееписи цара Тима, на Веле Тетма и на писаря Самелия и на другите, които се бяха наговорили с тях и които живееха в Самария, Сирия и Финикия следното. Прочетох писмото, що ми пратихте, и заповядах да прегледат, и намери се, че този град отдавна въстава против царете, и людите в него повдигат бунтови войни, и че имало в Ерусалим силни и мощни царе, които владеели и събирали данък от Келе, Сирия и Финикия. Затова заповядах сега да забранят на тия люди да строят този град и да се наблюдава, защото нищо повече да се не прави, та да нямат по-нататък успех злонамерените предприятия за безпокойство на царете. Като прочетоха писаното от цар Артаксеркса, Ратим и писар Самели и наговорилите се с тях, бързо тръгнаха за Ярусалим с конница и с народно опълчение и взеха да спират строещите. Тъй се спря градежът на Ярусалимския храм до втората година от царуването на Дария, цар персийски. Глава 3. Цар Дарий даде голяма гощавка на своите поданици, на домашните си и на всички велможи на Мидия и Персия, и на всички сатрапи, военачалници и началници на подвластните му страни, от Индия дори до Етиопия, 127 сатрапии. Паядоха, пиха, наситиха се и се разотидоха, а цар Дари отиде в спалнята си, спа и сетне се събуди. В това време трима младежи, телопазители, които пазеха тялото царево, казаха с един други му: нека всеки от нас каже една дума за това, що е най-силно от всичко, и чиято дума излезе по-умно от другите, нему цар Дари ще даде големи дарове и голяма награда, и той ще се облича с баграница, ще пие от златни съдове, ще спи на злато, ще се вози на колесница, карана от коне с златни узди, ще носи на глава превръзка от висон и огърли на шия, ще седне втори след Дария за своята мъдрост и ще се нарича Дария в роднина. И веднага, като написа всеки думата си, запечатаха я и я туриха под възглавието на цар Дария, казвайки: като стане царят, ще му подадат това писано, и за когото признае царят и тримата велможи персийски, че думата му е по-умна, нему ще се даде предина, както е написано. Един написа: от всичко най-силно е виното. Вторият написа: най-силен е царят. Третият написа: по-силни са жените, ала над всичко държа победа истината. И ето кога царят стана, подадох му това писано и той го прочете. И проводи да повикат всички персийски и мидийски велможи, всички сатрапи, военачалници, областни началници и съветници, па седна в съвещателната палата и прочетоха пред него писаното. И каза: повикайте тия младежи, нека те обяснят думите си. Повикаха ги и влязоха, и каза им: обяснете ни написаното. Начина първият, който казваше за силата на виното и говори тъй: о мъже, колко е силно виното! То довежда в помрачение ума на всички, които го пият. То прави ума на цар и сиромах, на роб и свободен, на беден и богат еднакъв ум, и превръща всякой ум на радост и веселие, та човек забравя всяка скръп и всеки дълг. И всички сърца прави то богати, тъй че никой не мисли ни за цар, ни за сатрап, а всеки го принуждава да говори за своите таланти. Кога се напият, забравят приязан към приятели и брати и веднага вадят нож, а кога изтрезнеят от виното, не помнят какво са вършили. О мъже, не е ли от всичко най-силно виното, щом кара към такива постъпки? И като каза това, млъкна. Глава 4. Почна да говори вторият, който бе казал за силата на царя. О мъже, не са ли силни човеците, които владеят земята и морето и всичко, що е в тях? Но царят ги надминава, владее над тях и им заповядва, и във всичко, каквото и да им каже, те му се покоряват. Ако каже да се опълчат един против други, те изпълняват. Ако ги прати против неприятели, те отиват и събарят планини, стени и кули, и убиват и биват убивани, ала не престъпят царската дума. Ако пък победят, донасят на царя всичко, що опленят, и всичко друго. И уния, които не ходят на война и не се сражават, а работят земята, след се идва, като съберат жетвата и те носят на царя,
и подканяки си един други го, принасят данък на царя. Той е само един, ако каже да се убива, убиват, каже ли да се прости, прощават, каже ли да бият, бият, каже ли да се опустошава, опустошават, каже ли да се гради, градят, каже ли да се отсече, отсичат, каже ли да се насъди, насаждат. И целият му народ и войската му не му се покорява. Освен това, той си седи на трапезата, яде, пие и спи, а те пазят наоколо му, и никой не може да се отдалечи да си гледа работите, и не смеят да му бъдат непослушни. О, мъже, не е ли от всички най-силен царят, когато му се тъй покоряват? И млъкна. Третият път, който беше казал за жените и за истината, той беше Зорова Вел заговори. О, мъже, велики царят, велики са и мнозина човеци, и мощно е виното, но кой господарува на тях и ги владее? Нали жените? Жени са родили царя и целият народ, който владее морето и земята. От тях са родени и от тях са откърмени, уния, които съдят лозя, от които се прави вино. Те правят дрехи за човеците и доставят украшения за тях, и човеците не могат без жени. Ако мъжете съберат злато и сребро и всякакви драгоценности и след това зърнат жена, добролична и хубава, оставят всичко и се спускат към нея, и я гледат с отворени уста, и всички се прилепят към нея повече, отколкото към злато и сребро и към всяка драгоценност. Човек оставя баща си, който го е възпитал, и земята си, и се прилепя към жена си. При жена си остава до смърт и забрави и баща, и майка, и земята си. От това трябва да разберете, че жени владеят над нас. Не предприемате ли тежки работи? Не се ли трудите и мъчите? Не принасяте ли? И не давате ли всичко на жените? Взема човек меча си и излиза по пътищата да граби и краде, готов е да плува по море и по реки. Лъв среща и в тама се скита, но открадне ли, отвлече ли или отграби нещо, занася го на любезната. И човек обича повече жена си, нежели баща и майка. Мнозина са полудявали поради жени и са станали роби чрез тях. Мнозина са загинали и пропаднали и са грешили чрез жени. Нима сега не ще ми повярвате? Не е ли велик царят властта си? Не всички ли страни се боят да се допрат до него? Аз видях него и Апамина, дъщеря на славния Вартака, царева наложница, да седи на царя отдясно. Тя снимаше короната от главата на царя и се налагаше, а с лева ръка удреше царя по бузата. И при все това царята гледаше с отворени уста. Ако тя му се усмихне, усмихва се и той. Ако пък му се поразсърди, той я милва, за да се сдобри с нея. О, мъже, как да не са силни жените, които правят тъй? Тогава царите и велможите се погледнах един друг, а той начина да говори за истината. О, мъже, не са ли силни жените? Голяма е земята и високо небето и бързо е слънцето в своя ход, защото за един ден обхожда небесния кръг и пак се връща на мястото си. Не е ли велик оне, който върши това? И истината е велика и по-силна от всичко. Цяла земя призовава истината и небето я благославя, и всички работи се стряскат и треперят пред нея, и в нея няма неправда. Неправедно е виното, неправеден е царят, неправедни са жените, несправедливи са и всички човешки синове, па и всичките им работи са такива, няма в тях истина, и те ще загинат в неправдата си. А истината пребъдва и остава силна винаги, и живее и владее от века до века. В нея няма пристрастие и различаване, тя върши каквото е справедливо, отбягвайки всичко несправедливо и лошо, и всички одобряват нейните работи. В нейния съд няма нищо криво, тя е сила и царство и власт и величие през всички векове, благословен да е Господ на истината. И престана да говори. И всички викнаха тогава и казаха, велика е истината и най-силна от всичко. Тогава царят му каза, искай каквото щеш, повече от написаното, и ще ти дадем, понеже ти се показа най-мъдър, ти ще седиш до мене и ще се наричаш мой роднина. Тогава той каза на царя, спомни си обещанието, що го даде в оне ден, когато прие царството си, че ще построиш Йерусалим и ще върнеш всички съдове, взети от Йерусалим, които Кир бе отнел, когато даде оброк да разори Вавилон, и си обеща да ги изпрати там, а ти си обеща да въздигнеш храма, що го бяха изгорили и домеите, когато халдеите опустошаваха Юдея. И затова същото сега те моля, царю господарю, и ти умолявам, и в това е твоето величие, моля те да изпълниш обещанието, което с устата си обеща на небесния цар да изпълниш. Тогава цар Дарий стана и го целуна, и му написа писма,
до всички управители и областни началници, и военачалници, и сатрапи, да го пропуснат, а с него заедно и всички, които отиват да строят Йерусалим. Също писа писма до всички местни началници в теле Сирия и Финикия и до уния в Ливан, да привозят от Ливан и Йерусалим кедрови дървета и да му помага да строи града. Писа да бъдат свободни и всички юдеи, които тръгват от царството за Юдея, да никой от властниците, областен началник, сатрап и управител, да не отива до вратата им, а цялата страна, която те владеят, да бъде освободена от данък и идумеите да оставят юдейските села, които владеят. Също да се дава за градежа на храма всяка година по 20 таланта, докле бъде построен, и за пренасене върху жертвеника всекидневни съсъжения, освен отредените 17, даваше се още по 10 таланта на година. И всички, които отиват от Вавилон, да имат свобода да строят града, както те тъй и потомците им, и всички свещеници, които отидат. Писа тъй също и за издръжката и за служебното облекло на свещениците. Писа да се не дава издръжка и на левитите до оне ден, когато се свърши храмът и се построи Йерусалим. И на всички, които пазят града, поръча да се дава заплата и храна. Отстъпи и всички съдове, които Кир бе отбрал от Вавилон, и всичко, що бе заповядал Кир да се направи, и той заповяда да се изпълни и проводи в Йерусалим. И когато излезе момъкът, подигна лице към небето срещу Йерусалим, поблагодари на Царя Небесни и каза: «От тебе победа, от тебе мъдрост, и твоя славата, аз пък съм твой раб. Благословен си ти, който си ми дарил мъдрост, и благодаря ти, Господи Боже, на отците ми». И като взе писмата, тръгна и отиде във Вавилон и обади на всичките си братя. И те поблагодариха Бога на отците си, задето им е дарувал свобода и разрешение да иде да строят Йерусалим и храма, наречен на името му, и ликуваха с музика и веселие 7 дена. Глава 5. След това бидоха избрани, за да тръгнат родоначалниците според колената им и жените им и синовете им и дъщерите им и слугите им и слугините им с добитъка им. Дари проводи с тях 1000 конника, за да ги заведат с миром в Йерусалим, с музика, с тимпани и тръби. И всичките им братя се радваха и царят им позволи да вървят заедно. Ето имената на мъжете, които отидоха според родовете им в колената по тяхното старшинство. Свещениците, синове Финеесови, синове Ааронови, Иисус, син на Йоседека, Сарев, син и Йоаким, син на Зоровавеля, Салатиилев, син от Давидовия дом, от рода на Фареса, а от Юдово коляно, който говори пред персийския цар Дари, мъдрите думи на втората година от царуването му в месец Нисан, първи месец. Ето юдеите излезли от преселническото пленство, които бе преселял във Вавилон Навуходоносор, вавилонския цар, и които се върнаха в Йерусалим и в другите места на Юдея, всеки своя град. Излезли с Зоровавели и с Иисуса, Наемия, Зарея, Рисея, Енинея, Мардохея, Веелсара, Асфараса, Реелия, Роима, Ваана, техни началници. Броят на народа с началниците му, синове Форосови 2172, синове Сафатови 472, синове Аресови 756, синове Фаат Муавови заедно с Иисусовите и Йоавовите синове 2812, синове Иламови 1254, синове Затуеви 975, синове Хорвеови 705, синове Ваниеви 648, синове Виваеви 633, синове Аргеови 1322, синове Адоникамови 637, синове Вагоеви 2606, синове Адинови 454, синове Атирови от Езекия 92, синове Киланови и Азинанови 67, синове Азарови 432, синове Анисови 101, синове Аромови 32, синове Васаеви 323, синове Арсифуритови 102, синове Ветирусови 3005, синове Ветломонски 123, от Нетофас 55, от Анатот 158, от Ветасмон 42, от Кариатира 25, от Кафир и Вирок 743, Хадиесейци и Амидейци 422, от Тирам и Гавис 621, от Макалон 122, от Ветоли 52, синове Нефисови 156, синове Каламулалови и Онусови 725, синове Ярехови 245,
синове са на Асови, 3301. Свещеници, синове на Еду, син Иисусов, заедно с синовете Санасивови, 972, синове Емирутови, 1052, синове Фарусови, 1047, синове Хармиеви, 1017, левити, синове Исусови, Кадмилови, Ванови и Судиеви, 74, свещено певци, синове Асафови, 140, вратари, синове Саломови, синове Атарови, синове Толманови, синове Дакубови, синове Атитови, синове Товисови, всичко 139. Служители при храма, синове Исавови, синове Асивови, синове Таваотови, синове Кирасови, синове Судови, синове Фалееви, синове Лаванови, синове Агравови, синове Акудови, синове Утови, синове Китавови, синове Акавови, синове Сиваеви, синове Ананови, синове Катуови, синове Гедурови, синове Иаирови, синове Десанови, синове Ноеви, синове Хасевови, синове Казирови, синове Озиеви, синове Финоеви, синове Асарови, синове Въстаеви, синове Асанови, синове Манинови, синове Нафисови, синове Акуфови, синове Ахивови, синове Асубови, синове Фаракемови, синове Васалемови, синове Меедови, синове Кутови, синове Хареови, синове Върхуеви, синове Серарови, синове Томоеви, синове Насиеви, синове Атефови, синове на слугите Соломонови, синове Асапфиотови, синове Фарирови, синове Иилиеви, синове Лозонови, синове Издаилови, синове Сафиеви, синове Агиеви, синове Фахаретови, синове Савиеви, синове Саротови, синове Мисееви, синове Гасови, синове Адусови, синове Субови, синове Аферови, синове Вародисови, синове Саргафови, синове Аломови, всички служители при храма и синовете на Соломоновите слуги, 372. Ето излезлите от Термелет и Фелерс, началник техен Хараталан и Аалар, но те не можаха да покажат своите бащини и родове, че са от Израил, синове Даланови, синове Ваенанови, синове Некоданови, 652. Имаше и свещеници, които вършиха свещена служба, но в описа не се намериха. Синове Овдиеви, синове Аквосови, синове на Яду, който бе женен за Авгия, дъщеря на Верзелията, се наричаше с негово име. И понеже родословната им записка, когато бе поискана, не се намери в описа, те бидоха отлъчени от свещенството. И каза им Неемия и Атария да не участват светините, докле не се издигне свещник, облечен с Урим и Тумим. А всички израелтяни, от 12 години нагоре, освен слуги и слугини, бяха 42360, техни слуги и слугини 7347, певци и псалмопевци 245, камили 435, коне 7036, мъски 245, впрегатен добитък 5525. Някои от родоначалниците, когато дойдоха при Божия храм в Йерусалим, дадоха оброк да въздигнат този дом на мястото му според силата си и да внесат в храмовата съкровищница за градеж 1000 мнаса злато, 5000 мнаси сребро и 100 свещенищи одежди. И поселиха се свещениците и левитите и някои от народа в Йерусалим и областта му, а свещенопевците и вратарите и целия Израил по своите селища. А когато настана седмият месец и синовете Израилеви бяха вече всички по владенията си, събраха се единодушно всички на открито място при първите порти на изток. Тогава стана и Исус, син Йоседеков, и братята му свещеници, и Зоровавел, син Салатиилев, и братята му, и съградиха жертвеник на Бога Израилев, за да принасят върху него всесъжение, както е заповядано в книгата на Моисея, Божия човек. Събраха се при тях и от други народи, каквито имаше по оная земя, и съградиха жертвеник на свое място, защото бяха във връжда с тях, и наделяваха им всички народи, каквито имаше в оная земя. И те принасиха своевременно жертви и всесъжения Господу, утрени и вечерни. И празнуваха празник Шатри, както заповяда законът, принасяйки всекидневно жертви, както трябваше. И после непрестанни приноси и жертви съботни,
новомесечни и на всички свети празници. И всички, които бяха обещали Богу оброк, от новолуните на седмия месец почнаха да принасят Богу жертви, макар храма да не бе още съграден. И даваха пари на каменоделци и дърводелци, и питие и храна, и кола на сидонци и тирци, за да привозват от Ливан кедрови дървета, като ги поставяха на салове в Йопийското пристанище, според заповедта дадена тям от персийския цар Хира. А на втората година, на втория месец, след пристигането при Божия храм в Йерусалим, Зоровавел, син Салатиилев, и Иисус, син Йоседеков, и братята им, и свещеници и левити, и всички, които бяха дошли от плен в Йерусалим, туриха основа на Божия храм в новолунието на втория месец, втората година, след пристигането им в Юдея и Йерусалим, и поставиха 20 годишни левити за службите Господни. И застана Иисус, синовете му и братята му, и брат Кадмиил, и синовете има Давунови, и синовете на Йода, син Илиадудов, са синове и братя, всички левити, подбуждайки единодушно към службите в Господния дом, и строителите съградиха Господния храм. И застанаха свещениците в одежди, с свирала и стръби, и левитите синове Асафови с кимвали, като възпяваха Господа и прославяха го според устава на Давида царя Израилски, и възгласяха в песни, прославяйки Господа, че неговата благост и слава са вовеки над цял Израил. И целият народ тръбеше и викаше с висок глас, прославяйки Господа, че думът Господен се е възстановил. А по-старите свещеници, левити и родоначалници, които бяха видяли предишния храм, дойдоха сега при градежа с плач и голям вик, мнозина пък с тръби и с радостни всички възклицания, тъй че народът не чуваше тръбите поради вика на людите, макар събранието да тръбеше силно, да се чуваше надалеко. Чуха враговете на Юдино и Вениаминово коляно и дойдоха да узнаят какво значи тоя тръбен звук, и узнаха, че върналите се от плен строят храм на Господа Бога Израилев. И дойдоха при Зоровавеля, при Иисуса и при родоначалниците и им казаха: «Ще строим и ние заедно с вас, защото и ние като вас слушаме вашия Господ и му принасяме жертви от дните на сирийския цар Асва Кафаса, който ни пресели тук». Тогава Зоровавел, Иисус и началниците на Израилевите племена им казаха: «С вас няма да строим дом на Господа, нашия Бог. Ние сами ще го строим Господу, Богу Израилеву, според както ни заповяда Кир, цар персийски». Тогава народите на оная земя, като нападнаха на живеещите в Юдея и ги обсаждаха, пречиха на градежа, и отвличайки народа с коварство и провеждайки смутове, пречиха да се довърши градежът през всичкото време, докле беше жив цар Кир, и спряха градежа за 2 години, докле се възцари Дарий. Глава 6. На втората година от царуването на Дария, Агей и Захария, син Адов, пророци, пророчестваха на юдеите, които бяха в Юдея и Йерусалим, от името на Господа Бога Израилев. Тогава стана Зоровавел, син Салатиилев, и Иисус, син Йоседеков, и почнаха да градят Господния дом в Йерусалим, в присъствие на Господните пророци, които им помагаха. В това време дойде при тях Сисини, управител на Сирия и Финикия, и сатравозани другарите им, те им казаха: «С чие позволение вие градите този дом и този покрив и всичко друго вършите, и кои са строителите, които вършат това?» Но юдейските старейшини намериха милост от Господа, който се смири над пленството, и не им запретиха да строят, докле не обадят за тях на Дария. И получиха отговор. Ето препис от писмото, което писа Сисини и което пратиха на Дария. Сисини, управител на Сирия и Финикия, и сатравозани и другарите началници на Сирия и Финикия до цар Дария, поздрав. Да бъде всичко известно на нашия цар Господар, че като дойдохме в юдейската област и влязохме в град Йерусалим, намерихме там върнали се от плен юдейски старшини, които градят нов голям дом на Господ от скъпи делани камъни, влагайки в зидовите дървета. И тия работи се вършат при сърце, и делото върви успешно в ръцете им и се върши с голямо великолепие и грижа. Тогава попитахме тия старшини, думайки, по чия заповед строите този дом и вършите тия работи. Проче ние ги питахме, за да ти обадим и ти напишем за техните началници, и поискахме от тях именен списък на водачите им. А те ни отговориха: «Ние сме раби на Господа, който е създал небето и земята.
Тоя дом много години преди това е бил строен от велики силен цар Извилски и бил свършен. Но понеже бащите ни прогневявали в греховете си небесния Господ Израилев, той ги предал в ръцете на Навуходоносора, цар Вавилонски, цар на халдеите. Те разорили и изгорили тоя дом, а народа отвели в плен в Вавилон. Но в първата година след възцаряването на Кира над Вавилонската земя, цар Кир заповядал да се построи тоя дом. И свещените съдове, златни и сребърни, които Навуходоносор изнесъл от Йерусалимския храм и поставил своето капище, цар Кир пак изнесъл от капището Вавилонско и ги предал на княз Саманасара Зорова Веля. И заповядано му било да занесе всички тия съдове и постави в Йерусалимския храм и да построи храма Господен на мястото му. Тогава Саманасар дошъл и турил основа на Господния дом в Йерусалим, и от тогава до сега се строи и не е довършен. Затова, царю, ако благоволиш, нека потърсят в книгохранилищата на цар Кира, и ако се намери, че градежът на Господния дом в Йерусалим е ставал по волята на цар Кира и ще бъде приятно на нашия цар-господар, нека ни се обади да знаем. Тогава цар Дари заповяда да търсят по книгохранилищата Вавилонски и намериха в Екбатана, град в Мидийската област, едно място с една споменна записка, дето бе написано. В първата година от Кировото царуване цар Кир заповяда да се построи домът Господен в Йерусалим, дето принасят жертви на огън, който не угасва. Височината на храма 60 лакти, широчината 60 лакти, с три къщи от дялан камък и с една нова от туземно дърво, а разноските да стават от дома на цар Кира. И свещените съдове на Господния дом, златни и сребърни, които Навуходоносор изнесъл от Йерусалимския дом и пренесъл в Вавилон, да се върнат в Йерусалимския дом, за да се поставят там, дето са си били. Заповядата е също на Сисини, управител на Сирия и Финикия, и на Сатравузана и другарите им, и на поставените в Сирия и Финикия началници, да се държат на страна от това място и да оставят Господния роб, Зорова Веля, княз юдейски, и старейшините юдейски да си градят тоя Господен дом на мястото му. Аз заповядах да се изида съвършенно и да се гледа, защото навърналите се от плен юдеи да се оказва съдействие, докле се свърши окончателно домът Господен. И от данъците на Келе Сирия и Финикия да се дава редовно на тия човеци, чрез княз Зорова Веля за жертви Господу, за телци, овни и агнета. Същото и постоянно всяка година, безпрекословно да се дава пшеница, сол, вино и дървено масло, както кажат свещениците, които са в Йерусалим, колкото отива всеки ден, за да принасят Всевишному Богу жертви за цари и за децата му и да се моля за живота им. При това да се разгласи, че ако някой престъпи или наруши нещо от написаното, да се вземе дърво от неговите собствени и да бъде обесен на него, а имотът му да стане царски. Затова и Господ, чието име се призовава там, да погуби всеки цар и народ, който протегне ръка да попречи или стори какво год е зло на този Господен дом в Йерусалим. Аз, цар Дари, наредих да бъде точно тъй. Глава 7. Тогава Сисини, управител на Келе Сирия и на Финикия, и Сатравузан и другарите им, следвайки заповяданото от цар Дария, взеха при сърце святото дело, като помагаха на старейшините и на свещеначалниците юдейски. И святото дело вървеше успешно при пророчествата на пророците Агей и Захария. И свършиха всичко по заповедта на Господа Бога Израилев и по волята на Кира, Дария и Артаксеркса, царе персийски. Свърши се светия дом на 23-я ден от месец Адар, в 6-та година на цар Дария. И синовете Израилеви, свещеници, левити и другите, завърнали се от плен, които бяха поставени при храма, извършиха всичко според писаното в Моисеевата книга. И принесоха в жертва за подновяване храма Господен 100 вола, 200 овена, 400 агнета, 12 козела за греховете на цял Израил, според броя на 12-те колена Израилеви. А свещениците и левитите стояха по родове, в одежди при службата на Господа Бога Израилев, съгласно с Моисеевата книга и вратарите при всяка врата. И върналите се от плен, синове Израилеви правиха пасха в 14-я ден на първия месец, след като се очистиха свещеници и левити заедно, а също и всички синове от пленството, понеже се очистиха, всички левити се очистиха заедно.
и заклаха пасхални агнета за всички синове на пленството, за братята си, свещеници и за себе си. И ядоха синовете Израилеви, завърнали се от плен, всички, които избегнаха гносотиите на народите от оная страна и потърсиха Господа, и празнуваха празник безквасници 7 дена, радвайки се пред Господа, че той обърна към тях сърцето на асирийския цар, за да подкрепи ръцете им за службите на Господа, Бога Израилев. Глава 8. След тия събития в царуването на персийския цар Артаксеркса, дойде Ездра, син на Азария, Зехрия, Хелкия, Салима, Садука, Ахитова, Амария, Озия, Мемерота, Зарея, Сауя, Фока, Ависая, Финееса, Елиазара, Аарона, първосвещеника. Този Ездра дойде от Вавилон, като учен, който знаеше закона Моисеев, даден от Господа Бога Израилев. И царят му направи чест, понеже той спечели благоволението му за всичките си молби. Дойдоха с него в Ерусалим и някои от синовете Израилеви, от свещениците и левитите, свещенопевците и вратарите и служителите при храма. На 7-та година от царуването на Артаксеркса, в 5-я месец на същата 7-ма година от царуването, защото, като излязоха от Вавилон в новолунието на 1-я месец, те стигнаха в Ерусалим, подаденото им от Господа честито пътуване в новолунието на 5-я. А Ездра полагаше голяма грижа, нищо да не изпусне от закона Господен и от заповедите, та да научи целия Израил на наредбите и съдбите. Дойде и следната писмена заповед, дадена от цар Артаксеркса на Ездра, свещеник и четец на Господния закон. Цар Артаксеркс до Ездра, свещеник и четец на закона Господен, поздрав. Като размислих човеколюбиво, заповядах, щото доброволно желаящите от юдейския народ и свещеници и левити, които са в нашето царство, да идат заедно с тебе в Ярусалим, които проче желаят, нека се съберат и вървят, според както разсъдих аз и моите 7 най-близки съветници. Нека видят какво се върши в Юдея и Ярусалим, съгласно с закона Господен, и да отнесат в Ярусалим дарове на Господа Израилев, които обещах аз и моите близки, и всякакво злато и сребро, каквото се намери в земята Вавилонска, за Господа в Ярусалим, заедно с подаянието от народа за храма на техния Господ Бог, който е в Ярусалим. И заедно с златото и среброто за волове, овни, агнете и за друго, което се отнася към това, за да се принасят жертви Господу върху жертвеника на техния Господ Бог в Ярусалим. И всичко, каквото и да поискаш с братята си, да направиш това злато и сребро, прави по волята на твоя Бог. И свещените съдове Господни, дадени тебе за употреба в храма на твоя Бог в Ярусалим, постави пред Господа Бога твой. И друго, що ти потрябва за нуждите в храма на твоя Бог, давай от царското съкровище. И ето, аз, цар Артаксеркс, заповядах на ковчезниците в Сирия и Финикия всичко, що поиска Ездра, свещеник и четец на закона на Бога Всевишни, редовно да му дават дори до 100 таланта сребро, също и пшеница до 100 кора, и вино до 100 мери, и всичко друго по закона Божий, грижливо да се принася на Бога Всевишни, за да не падне гняв върху царството на царя и на синовете му. И още ви казвам да се не взема никакъв данък или друг налог от някои свещеници и левити, свещенопевци и вратари, служители на храма и писари на този храм, и никой да няма власт да им налага каквото и да е. А ти, Ездра, с мъдрост Божия, постави началници и съдии, за да съдят по цяла Сирия и Финикия всички, които знаят закона на Бога твой, а които не знаят, поучавай. И всички уния, които престъпят закона на Бога твой или царския закон, нека бъдат непременно наказвани, било със смърт или с телесно наказание, било с парична глоба или с изгонване. Тогава ученият Ездра каза: благословен един и Господ Бог на отците ми, който вложи в сърцето на царя да прослави дома му в Ерусалим, и който ме почете пред цари и пред съветниците, и пред всички негови близки и велможи, и аз се ободрих с помощта на Господа Бога мой, и събрах мъжете израилски, за да идат с мене. И ето началниците, според родовете им и по старейшинство, които излязоха с мене от Вавилон, през царуването на цар Артаксеркса. От синовете Финеесови Гирсон, от синовете Итамарови Гамалиил, от синовете Давидови Латус син Сехениев, от синовете Форосови Захария, и с него се записаха 150 души. От синовете Фаатмуавови Елиаония син Зареев, и с него 200 души.
От синовете Затоеви – Сехения син Езиилов и с него 300 души. От синовете Адинови – Овид син Йонатов и с него 250 души. От синовете Иламови – Есия син Готолиев и с него 70 души. От синовете Сафатиеви – Зарая син Михайлов и с него 70 души. От синовете Йоавови – Авадия син Езилов и с него 212 души. От синовете Ваниеви – Асалимот, син Йосафиев и с него 160 души. От синовете Вавиеви, Захария, син Виваев и с него 28 души. От синовете Астатови, Йоан, син Акатанов и с него 110 души. От синовете Адоникамови излязоха последните от тях, ето имената им. Елифала, син Еуилов и Самей и с тях 70 души. От синовете Вагоеви, Ути, син Исталкуров и с него 70 души. Събрах ги при реката, наречена Теран, дето престояхме 3 дни, и аз ги прегледах, и като не намерих там никого от свещениците и левитите, пратих до Елиазара, Идуила, Маасмана, Алиатана, Мамея, Самея, Йоривона, Натана, Еннатана, Захария и Мосолама, началници и учени, и им казах да идат при Додея, началник в местността Касифя, като им заповядах да кажат на Додея и братята му, и на уния, които са в местността Касифя, да ни пратят свещеници с дома на Господа Бога наш. И те ни доведоха с мощната ръка на Господа Бога наш вещи мъже от синовете на Моли, син на Левия, син Израилев, Асивея и синовете му и братята му 18 души, Асевия, Ануя и брата Осея от синовете Хануневи и синовете им 20 души. И от служителите на храма, които беше дал Давид, и началниците да служат на левитите, 220 служители с именен списък на всички. Там обявих пост пред Господа нашия Бог, за да измолим от Бога благополучен път за нас и нашите спътници, за децата ни и за добитъка, понеже ме досрамя да искам от царя пешаци и конници и водачи за безопасност от нашите неприятели, защото бяхме казали на царя, че силата на нашия Господ ще бъде с оня, които го търсят във всяко добро предприятие. И тъй, ние пак се помолихме на Господа нашия Бог за всичко това и получихме от него велика милост. Тогава отделих от родоначалниците и свещениците 12 души, Есеревия и Самия, и с тях от братята им 10 души, и претеглих пред тях среброто и златото и свещените съдове от дома на нашия Господ, които подари царят и съветниците му, и велможите и всички израилтяни. Претеглих и предадох им сребро 650 таланта, и съдове сребърни 100 таланта, и злато 100 таланта, съдове златни 20, съдове медни от превъзходна мед, бляскави като злато 12. И им казах, и вие сте святи пред Господа, и тия съдове са святи, както и златото и среброто, дадено по оброк на Господа, Бога на отците ни. Бодрствайте и ги пазете, докле ги предадете на старшите свещеници и левити и родоначалници израилски в Ерусалим, в ризницата при дома на нашия Бог. Свещениците и левитите приеха среброто, златото и съдовите за Ерусалим и го внесоха в храма Господен. Като се дигнахме от река Теран, в 12-я ден на първия месец, ние вървяхме за Ерусалим под мощната ръка на Господа над нас, и той ни пазеше, откакто запътувахме от всеки неприятел и стигнахме в Ерусалим. Така, след като се изминаха 3 дни, на 4-я ден претегленото сребро и злато бе предадено в дом на нашия Господ на свещеник Мармота, син Уриев. С него беше Елиазар, Финеесов син, с него бяха също Йосав Дос и Исусов син и моят син Саванов, левити. Предадоха всичко с брой и тегло, всичкото им тегло биде в същото време записано. Тогава дошлите от плен принесоха жертви на Бога Израилев, 12 вола за всички израилтяни, 96 овена, 72 агнета, 12 козела за спасение, всичко това за жертва Господу. И предадохме царските заповеди на управителите и началниците на Келесири и Финикия, и те почетоха народа и храма Господен. Когато се свърши това, дойдоха при мене началниците и казаха, народът израилски и началници и свещеници и левити не са се отделили от другоплемените народи на тая земя и от техните нечистотии, от народите хананейски, хетейски, ферезейски, евусейски, муавски, египетски и идумейски, защото стъпиха в съпружество с дъщерите им, както тета и синовете им, та светото семе се смеси с другоплемени народи на тая земя.
Главатарите им и велможите станаха участници в това беззаконие от самото начало. Щом чух това, раздрах си дрехите и свещените одежди, изкубех си космите на главата и брадата и седях загрижен и печален. И докле тъгувах поради това беззаконие, събраха се при мене всички, които бяха подбудени от словото на Господ Бога Изрилев, и аз седях печален до вечерната жертва. Тогава станах от моя пост и с раздрани дрехи и раздрани свещени одежди паднах на колене, прострях ръце към Господа и казах: Господи, срамувам се и смущавам се пред лицето ти, защото греховете ни стигнаха до над главите ни и безумията ни стигнаха до небето, още от времената на бащите ни и до днес ние сме в голям грях. И за греховете наши и на бащите ни, ние с братята си, царете си и свещениците си, бидохме хвърлени под меча на другоземни царе, на плени и грабеж с унижение до днес. Но сега, каква голяма милост ни стори ти, Господи Боже, че си ни оставил корен и име на мястото, дето е Твоята светиня, че си ни открил светило в дома на Господа наш Бог, че си ни дал прехрана чрез нашето робуване. И докле бяхме в робство, Господ Бог наш не ни забрави, а ни постави благоволение при персийските царе, за да ни дадат прехрана и да прославят храма на нашия Господ, та да бъде въздигнат опустошеният Сион и нам дадена укрепа в Юдея и Йерусалим. А сега какво да кажем, Господи, имайки всичко това? Ние престъпихме Твоите заповеди, които си ни дал чрез ръката на Твоите раби и пророци, думайки: земята, в която отивате, за да наследите, е осквернена от гнусотиите на другоплеменниците в тая земя, и те се е напълнили с нечистотиите си. Сега не давайте дъщерите си за синовете им, нито взимайте дъщерите им за синовете си. И не искайте мир с тях през всичкото време, за да се укрепите и да вкусите благата на тая земя и да оставите наследство на децата си довека. Всичко, що ни се случва, бива поради нашите зли работи и поради големите ни грехове. Ти, Господи, облегчи греховете ни и ни даде такъв корен. Ала ние отново почнахме да пристъпяме Твоя закон, като се смесихме с нечистотиите на народите в тая земя. Дали не си ни се разсърдил тъй, че да ни погубваш и да ни оставиш ни корен, ни семе, ни име наше? Ти си правдив, Господи Боже Изрилев, защото ние останахме корен и до днес. Но ето, ние сме сега пред Тебе с беззаконията си, а с тях не би трябвало да стоим пред Тебе. Докле Ездра се молеше, изповядаше и плачеше прострян на земята пред храма, събра се при него от Ерусалим твърде много народ, мъже, жени и деца, и биде голям плач у народа. Тогава извика Ехония, син Йоилев, израилтянец, и каза: Ездра, ние се грешихме пред Господа, взехме другоплеменни жени от народите на тая земя, и ето сега е тук цял Израил. Да се закълнем пред Господа, че ще отхвърлим от нас другоплемените си жени с децата им, според както е угодно тебе и на всички, които се покоряват на Господния закон. Стани и извърши това, защото това е твоя работа, и ние с тебе ще бъдем в сила да извършим това. Тогава Ездра стана и закле старшите свещеници и левити на цял Израил, че ще постъпят тъй, и те се заклеха. Глава 9. Стана Ездра от храмовия притвор, да отиде в жилището на Йоанана, син Елиасивов, и като оставаше там, не яде хляб и не пи вода, тъгувайки за големите беззакония на народа. Тогава излезе възвание по цял Юдея и Йерусалим до всички върнали си от плен, да се съберат в Йерусалим, а на тия, които не се явят вътре в 2 или 3 дни, по решение на старейшините председатели, да бъде отнет имотът, и сами те ще бъдат отлъчени от множеството на бившите в пленство. И в 3 дни събраха се в Ерусалим всички, които бяха от коленото Юдино и Вениаминово. Това беше в 9-я месец, на 20-я ден от тоя месец. Целият народ седеше в двора на храма, треперейки от настаналата зима. Ездра стана и им каза: Извършили сте беззаконие и живеете с другоплеменни жени, трупейки още грехове на Израиля. Затова въздайте сега изповед и слава към Господа Бога на отците ни, сторете волята му и се отделете от народите на тая земя и от другоплеменните жени. И цялото множество извика и каза с висок глас: Както каза, тъй ще и направим. Но множеството е голямо, а времето е зимно, и ние не сме в сила да стоим под открито небе, пък тая работа за нас не е за един ден, нито за 2 дни, защото твърде много сме се грешили в това.
Затова нека бъдат поставени началници над множеството и всички от нашите селища, които имат другоплеменни жени, да дохождат своевременно при тях, са старейшините и съдниците на всяко място, докле не се отвърне от нас Божият гняв поради тая работа. Взеха върху си това Йонатан, син Асаилов и Езекия, син Теоканов, и Месулам, Левис и Саватей им помагаха. И върналите се от плен извършиха според всичко това. Свещеник Ездра си избра главни родоначалници, всички поименно, и те се събраха в новолунието на 10-я месец, за да изследват работата. Изследването за мъжете, които държаха при себе си другоплеменни жени, се свърши в новолунието на 1-я месец. И намериха се от събраните свещеници, които имаха другоплеменни жени, от синовете на Исуса, Йоседеков син и от братята му, Матилас, Елиазар, Йорих и Йоадан, които дадоха ръка да напуснат жените си и пренесоха овни за умилостивение на греха си. От синовете Емирови, Анания, Завдей, Манис, Самей, Йериел и Азария. От синовете Фесурови, Елионаис, Масия, Исмаил, Натанаил, Окодил и Салоя. И от левитите Йозават, Семеис, Коли, той е и Калита, Патей, Юда и Йона. От свещено певците Елиасаф и Вакхур, от вратарите Салум и Толван, от народа Израилски, от синовете Форосови, Ерма, Езей, Мелхия, Маил, Елиазар, Асевия и Ванея, от синовете Илови, Матания, Захария, Иезриил, Йоавди, Еремот и Айдия, от синовете Замотови, Елиада, Елиасим, Отония и Аримот, Сават и Зералия, от синовете Виваеви, Йоан, Анания, Йозават и Аматия, от синовете Маниеви, Олам, Мамух, Едей и Ясуф, и Асил и Еремот, от синовете Адиеви, Наат, Моосия, Лакун, Наит, Матания, Сестил, Валнуй и Манасия, от синовете Ананови, Елиона, Асаия, Мелхия, Савей и Симот Хосамей, от синовете Асомови, Алтаней, Мататия, Саваней, Елифалат, Манасия и Семей, от синовете Вааневи, Еремия, Момди, Исмаир, Иуил, Матдай, Педия, Анос, Равасион, Енасиф, Мамнитанем, Елиасис, Ванус, Елиали, Сомей, Селемия, Натания, от синовете Езорови, Сесис, Езрил, Азаил, Самат, Замри, Йосиф, от синовете Етамови, Мазатия, Завадей, Идей, Иуил, Ванея. Всички тия живееха с другоплеменни жени и ги напуснаха с децата. И в новолунието на 7-я месец свещеници и левити и израилтяни, които бяха в Ерусалим в областта му, и синовете Израилеви се заселиха по местата си, и събра се единодушно целият народ на стъгдата пред източните храмови врати, и казаха на Ездра, свещеник и четец, да донесе Моисеевия закон, даден от Господа Бога Израилев. И първа свещеник Ездра изнесе закона пред целия народ мъже и жени и пред всички свещеници, за да слушат закона в новолунието на 7-я месец. И той им го чете на стъгдата пред храмовите врата от сутринта до пладне пред мъжете и жените, и целият народ слушаше закона. Свещеник и четец Ездра застана на приготвеното дървено възвишение, и пред него стояха отдясно Мататия, Самус, Анания, Азария, Урия, Езекия и Ваал Сам, а отляво Фалдей, Мисаил, Мелхия, Аотасуф, Навария, Захария. Тогава Ездра взе книгата на закона пред народа, седна тържествено пред всички, и докле обясняваше закона, всички стояха прави, и Ездра благослови Господа, Бога Всевишния, Бога Савоота, Вседържителя. И целият народ възгласи Амин. И като дигнаха нагоре ръце, всички паднаха ничком и се поклониха Господу. Също и левитите, и Исус, Ануит, Саравия, и Адин, и Якув, Саватия, Автея, Меана, Калита, Азария, Йозафт, Анания и Фалия поучаваха в закона Господен и четяха пред народа закона Господен, обяснявайки при това четеното. Тогава Атарат каза на Ездра, първосвещеник и четеци на левитите, които поучаваха народи на всички, той ден е свят пред Господа, и всички плакаха, когато слушаха закона. Идете и яще тлъсто и пийте сладко и пратете милостина на уния, които нямат, защото той ден е свят пред Господа. И затова не тъгувайте, защото Господ ще ви прослави. Също и левитите внушаваха на целия народ и думаха, той ден е свят, не тъгувайте. Тогава всички отидоха да ядат и да пият,
да се веселят и дават милостиня на сиромаси, и веселиха се много, защото бяха проникнати от думите, с които ги получаваха събранието.